Здравейте! С мразовито време започна седмицата и утре ще има много ниски температури сутринта. От минус 11 до минус 6 градуса очакваме. Малко по-високи ще бъдат стойностите по Черноморието. В София рано сутринта около минус 9 градуса. През деня ще бъде предимно слънчево. На места в Дунавската равнина ще се задържи мъгливо, но след обед видимостта ще се подобрява. Максималните температури ще бъдат предимно между 1 и 6 градуса. По-ниски в местата с трайна мъгла, а в столицата се очакват около 0 градуса. В планините ще бъде предимно слънчево, ще духа доумерен вятър от север-северо-запад. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 5-6 градуса, на 2000 метра около минус 1. И в сряда ще преобладава слънчево време, преди обяд на места в равнините отново ще бъде мъгливо. Сутрешните температури ще бъдат от минус 8 до минус 3 градуса, а дневните предимно между 2 и 7 градуса. В четвъртък сумерен, а в северна и източна България силен северо-западен вятър ще премине студен атмосферен фронт. От запад облачността ще се увеличи и на места ще превали слаб сняг. В петък и в събота ще остане доста ветровито, сумерен и временно силен северо-западен вятър. Облачността ще бъде променлива, често значителна и на места очакваме да превалява слабо дъжд и сняг. Такава е прогнозата. Сега Лице в лице и Цветанка Ризова.